Аз нагримирам с бомбони. Така, изтеглих си червено. Нахапко. Си червено, така че червен червил. Така, да теглим. И няколко неща ще са кафеви, защото няма много кафеви неща. Казах кафево и ми се падна. Като го сложи, ще се включа. Сложих се на цялото лице, защото скоро не знам дали ще ми се падне. Оранжево да сложа спонжите, но това е. Айде да теглим. Кафяво. Имам пълно кафяво. Добре, имаме такова кафяво. Хора, реших малко да го направя по-яко. И така да сложа кафяво на устните. Стана много яко. Не си мислех, че стане така, но стана. Така, хайде да теглим. Жълто пудра. Пудра, жълто. Не. Ще си сложа коректор. Хора, ето сложих си. Сега пак да теглим. Червено. Червено. Руш. Както виждате, си сложих руш. Сега да теглим. Не искам да се слагам, защото ще се разваля кадима. Следобедът ще премине почти без валежи Синьо. и без слънце. Ще духа умерено, се дори източен вятър, температурите ще останат без... Добре, ще се добавя първо още малко синьо. Добре, хора, сетих си, ще направя на синьо сърчице. Добре, хора, хрумна ми да си сложа ето тук. Такова ще е времето, останете с нас спокойно вечер. Хайде. Язве фондотен. Аз сложих вече, но ще се сложа. Където ми е останало? Добре, хора, сложих си. Кристалина Георгиева, включването, което видяхме от председателя на Европейската... Чакайте да ги разпъркам. Означава едно нещо. Означава не само, че България има пълна подкрепа на целия този процес. И това, че ние сме изпълнили всички критерии, че наистина отговаряме... Оранжево! Ще си сложа такова оранжево. Май ще има и трета част, като гледам. Хора, трета част.